Здравейте! Сега ще направим панировката на пилешките хапки. Предварително съм обръшнил хапките и в самата това, което са хапките обръшнени, слагам яйцата, без да има отделно в брашно и после в яйца да се потапя. И слагаме в галетата. Не се натрупат много, за да не се слепват. И правят този номер. И готово. И вадим.